село Дърманци бе осветен единственият у нас храм, който носи името на Свети Софроний. За местните хора този ден се превърна в празник. За Дърманци това е изключително важен ден. Ще се помни този ден много, много време. Мечтата на дърманци се сбъдна и най-накрая и ние имаме църква. В своето житие при живе Софроний Врачански се нарече грешник, но историята го поправи с ореола на светец.